утро. Днеска съм на Трявно утро. Ето тук с моят екип, личния шофьор и спасителен пункт, ако се наложи. Сме на старта в квартал Късовци и ще тръгваме на 42 км дистанция. Дано се получи добре. Сега е прохладно, но ще настъпи жега, че се подготвяме и за това. Сега чакаме по старт след 10 минути. Къшкания старт, вече се поразтегли колоната и сме на припек. Изминал съм близо 8 км и скоро трябва да свърши баира. Тук е най-стръмната част, но пък е най-хубавата горичка. За сега се движи с чудовищно добро темпо, имайки предвид вчерашното ми поледуване. Но подозирам, че нещата ще се променят. Все пак, вчера не съм ял нищо. Имах доста сериозен стомашен проблем. Тук има чешмичка, но сега има много вода. И продължавам. Ето е групата отдолу. Тук се позабавих малко да нормализирам дишането и да се опитам да хапна малко. Не знам как ще ми понесе на стомаха, но това няма как да се финишира без да се яде. Вижда се края на баира. Май това беше баира. Вече сме на билото, на планината.
Време е да се тича. Значи точно 8 км и половина беше до тук. Изел с доста добра скорост. 9,6 минути на километър. Перфектно. Сега да видим как ще е спускането. На 11 км и половина имаме втора чешмичка. Тук е доста стръмно спускане и аз го раздавам доста леко, тъй като не ми се пада днеска, ако е възможно. Вече съм си сам. Няма никой около мене. Имаше двама-трима, дето ме изпревариха много бързи надолу. Явно ти отзад не са много бързи надолу. Доста прясна част от трасета. С лек наклон, удобно за бягане, хубава настилка. Още съм свеж. Перфектно. Идеално. Я развита с... Може ли личко, брат? Личка. Ей, турите за какво бяха? Ами, взе там. Ами не, тя става помпата, ама трябва да налееш. Мисля, че беше за това филм. Тази ви помощта, че сега ще измия и ще я такова. Я да видим. Какво си взема? Айде малко краставички ще си взема. На къде сме? Там. Моля, използвам само с намотка малко, че. Добър пункт. Имаш много хубави неща за ядене. Ама не смеех да ям. Че не знам какво е състоянието на стомаха ми. Но си жил българ. Ти да видиш. Аз не го знам. Като минаваме покрай някакво паратище и явно ще влизаме в някакво сърце. Връщаме се в цивилизацията. Точно преополових дистанцията 21 км за 2 часа 40 минути. Доста силно време за начало. Но тепърва навлизам в жегата. До сега бях в горички, приятно, но сега ми изглежда, че ще излезна малко на открито. Малко асфалта ще видиме. Жепе преди.
един прелез. Тук мисля, че тия релси отиват към най-високата гара на стандартните влакове. Пусна линейка, по-висока гара Аврамово. Но за обикновените влакове майде тук натам, някъде на най-високата гара. А тук вече втори или трети километър съм по асфалт. Малко ми се понабиха краката, ама не се оплаквам. По-добре асфалт, отколкото остри камъни. Стигаме втория подкрепителен пункт. Стигнахме го и втория пункт. Голяма лудница. Аз продължавам да не смея много да ям. Ама за сега съм окей с енергията. И така, от 27 км съм излязъл на големия припек и си е топло. Не знам дали вече ще има много сенки в края на линия. Иначе тук минаваме пак покрай някакви къщички, било нещо. А не е ли надолу? Оби, не е надолу. Нещо. Каквото е такова. След този бир има едно спускане. Трети подкрепителен пункт. Това има още един бир. И съм на финала. Но изглежда доста далече още. Цялото нещо. Какво би било една моя разходка в планината, без да се загубя? Загубих се. И се опитвам сега да излеза пак на пътя. Но за нещастие ще загубя доста енергия. След 10 минути, може би малко повече в загубването, много съм на пътя. Тук има много предизвикателство, коловози, както видяхте. Има и плюсове да е пеко слънцето, защото иначе ще да е адска кал. Мина го и третия последен подкрепителен пункт. И до финала ми остават 6 км, но за нещастие на мен малко енергията ми е свършила. Като за последен пункт реших да не се пазя толкова, изядох да е праско едно парче диня. Напръскаха ме с водичка, че вече температурите са бая високи. И сега предстои един последен голям баир на спускане и сме на финала. Ще видим как се раздвижат нещата. Приключих се с последния баир. Следва последното спускане.
което е доста стръмно и ще бъде доста бавно. Даже ми се да го ходя. Освен всичкото имам трън в обувката, но не ми се спира сега да попада. Влизаме в последния километр. Голям зор. Стълбички. Я ще мина отстрани. Вече сме по улиците на Трявна. И финала трябва да е наблизо. Тук е ултимативният трик. Но и близко до финала. И останалата част от отбора. Айде, давай! Ами да. И чувстваме рамо всем, че ти там. Благодаря. И така вече сме в колата до Метро София. Починах си и видях резултата си. В 60 съм на 57 място с време 5 часа и 38 минути. Доста съм доволен. И сега ще се пребера, ще почина и заминавам за морето. На който е догледал до финала, чао и нови срещи!